Най-големият урок, който съм получил чрез този бизнес е, че всичко се получава с постоянство. Казвам се Пламен Стоянов, от град Добрич съм. Собственик съм на 6 магазина за хранителни стоки в града. Всичко започна през 2009 година, декември месец. Отворихме малък магазин в квартал Дружба, град Добрич. Толкова малък, не повече от 10 квадрата беше. И така с много труд и без почивни дни успяхме да се развием, да отворим втори, трети, четвърти, пети и шести. Предприех тази стъпка с цел да видя как са нещата от към собствен бизнес, защото до този момент винаги съм бил работник-служител. Отскоро стартирахме проекта Моят магазин. Програмата ми дава възможност да вдигна нивото на предлаганите продукти, реклама по телевизия, брошури, които до сега не съм имал. Екипът на Моят магазин също е с екип с много голям опит, който аз черпя от него. Те ми казват, например, ми дават предложение как да наредя магазина, с кое да се започне, кое, къде да бъде. Този бизнес, който стартирахме, е тип семейен бизнес с помощта на съпругата ми, а вече и на сина ми. Синът ми прави доставки по всички магазини, като стоката се взима от централен склад и се доставя по магазините, като също зареждаме и от метро. Съпругата ми се занимава с направата на артикули в програмата, с смяна на цени. По принцип, няма бизнес без трудности. В случая при мен винаги е било трудно при отваряне на всеки един от магазините, тъй като разработването е дълъг процес, отнема много работа, рискове големи. Менажирането на 6 обекта не е лесно. Разчитам много на качествен персонал. Клиенти, които са от 2009 година, все още идват при мен, дори и в други магазини, не само в първия. Това означава, че имам клиенти от над 15 години, както и персонал от 15 години. Те са един от стожерите на моето развитие. Добрият служител за мен е човек, който може понякога, когато се налага, да взема самостоятелно решение. След работно време обичам да се почивам вкъщи пълноценно, за да мога да бъда на другия ден на 100% готов. Като следваща стъпка в моето развитие обмислям да пребрандирам 2 от магазините още с марката Моят магазин. На хората, които имат желание да се занимават с този бизнес, бих казал, че без работа, постоянство и много упоритост няма да постигнат много. Има един рефрен, който гласи: пропуснатата възможност е най-голямата загуба. Научете повече за програмата ни на нашия сайт с подкрепата на Метро.